Здравейте отново. Опитваме се да внесем малко така ред в хаоса от политическо говорене. Ивайло Калфин е наш гост. Добре дошли, господин Калфин. Стана въпрос за вас в предишния ни разговор. Първо така да ви попитам, изгорени ли са мостовете назад към БСП или... В дългосрочен план не са, но в краткосрочен след всичкото това, което се случи, всъщност ние бяхме изолирани, някои от нас изгонени от БСП, заради това, което днес Янаки Стоилов говори за морал и го приказва. Когато говорихме, че БСП е в плен на корпоративни интереси, което самия той каза, че БСП не взима решенията си в легитимните органи, което Майя Манолова го каза, че БСП в тази коалиция без коалиционен договор с ДПС и номинацията на господин Пеевски е огромна политическа грешка, което Корнелия Нинова го каза, заради тези неща, които изведнъж днеска ги откриха, хора, които са в АБВ, бяха изключвани от БСП до преди няколко месеца. Така че господин Стоилов трябва да каже защо си мълча тогава и защо той не носи някаква отговорност след толкова години в ръководството. Той каза, че е казвал, но вътре в партията, къде го е казвал? Пред хората, които е трябвало да чуят. И ние казвахме в партията и общо взето като неудобни хора бяхме отстранени. Той доста конюнктурно говореше. Следите ли си интерес този сблъсък на титаните за лидер на БСП? Не ми е толкова интересен, защото за мен е важното е дали ще има промяна в политиката. Отново ще ви кажа, голяма част от тези хора само допреди няколко седмици говореха съвсем други неща. И подкрепяха всичко, което се реши, и то, даже не го подкрепяха, защото то се решаваше извън тях, но го защитаваха героически. Ама това не е очудващо за българската политика и никой не му е направил впечатление. Ние сме свикнали да виждаме такива неща. Но това, което казвате, какво е, че Станишев е управлявал абсолютно еднолично, без изобщо да се съобразява с никого, и то под диктовката на други хора, свързани с ДПС, така ли? Това го казват и самите кандидати за лидер на БСП сега в момента. Точно така. Там не се взимаха решения нито на пленуми, нито на легитимни органи. Решенията се взимаха някъде другаде. И това нещо го говорим от много време. И тогава същите тези кандидати за лидер на БСП тогава си мълчаха гузно. Смятате ли, че по някакъв начин тази обвързаност би могла да е причината за първо слабия резултат на БСП на изборите и второ, на европейските избори, и второ за всичко това, което в момента се говори, че едва ли не партията ще остане трета след ДПС на тези парламентарни избори. Аз не мога да прогнозирам и хич не ми се ще БСП да остане след ДПС, но огромните политически грешки, които бяха направили през последната година, най-малкото трябва да се анализират и да се признаят, ако иска БСП да тръгне на чисто напред, което много ми се ще да се случи. Тя е голяма лява партия, която държавата има нужда, разбира се, не да прикрива различни неща, а да излезе да каже, ето тук ни бяха големите грешки, да си поемат отговорността, които са били в ръководството, защото не е само един човек, а другите около него, които го защитаваха непрекъснато, също имат вина за това нещо, и да тръгнат напред на чисто. Тогава вече ми се струва, че може да се говори за обединение на хората, които мислят вляво. А при вас какво се говори? Очаквате ли да влезете в следващия парламент? Някои социологически проучвания започнаха да излизат, като че ли сте на ръба, нали така? И тези социологически проучвания ги видяхме и на предишните избори. Да. Самите социолози казаха, че такава обстановката, че те самите не биха искали да поемат ангажименти. Аз мисля, че АБВ, това се видя и на резултат на предишните избори. Резултатът ни беше достатъчен за националния парламент, сега ще бъде и по-висок. Проблема не е дали ще влезем или не в парламента, ние мислим какво ще направим след това и какви процеси бихме могли да предизвикаме в страната след изборите. Е, ако не сте в парламента, какви процеси да предизвикате? Ако не сме в парламента, трудно ще ги предизвикаме, но мисля, че въпросът дали ще сме или няма да сме, според мен е решен положително. И какво бихте променили? Това, което искаме да променим, защото всеки сега говори за коалиции, кой с кого ще направи коалиция, къде ще стане мнозинството, това ще ни вкара в същия тип парламент, който го имаме сега или който го имахме в предишното правителство, предишния парламент с огромна конфронтация и с липса на каквото и да е желание да се направят страшно необходими за страната промени в здравеопазване, образование, доходи на хората и така нататък. Това, което ние настояваме, е да се сключи на национален договор за съгласие, какъвто и да е резултата от изборите, дали някой ще има абсолютно мнозинство, дали няма да има. Да потърсим... След изборите да се включи. След изборите, да потърсим това съгласие между политическите сили, което да позволи не само да започнат, но и да видим перспективата на реформите, за да могат българските граждани да усетят нещо. А не да гледат поредния цик в парламента и караници по всяка тема между политиците. Вашите разчети какво показват? Колко депутати ще вкарате най-вероятно в парламента? Това би било много... Приблизително. Много хазартно, но мисля, че би трябвало да имаме нещо. Около 20 депутати, 15, 20, 25. Нататък, сериозен резултат.
това е резултат някъде около 7-8%. Да. С хипотетичен такъв брой депутати в следващия парламент бихте могли да бъдете много търсен съюзник за една по-широка коалиция. Аз отново ви казвам, че за нас не е важна и това ще бъде грешен подход за пореден път да се броят колко депутати има и кой ще прави така прословутия през последната година кворум в парламент. Нещо, което хората преди това не бяха и чували за какво става въпрос. Ние имаме и вече имаме първия вариант на програмата си с много конкретни искания. Искаме промени в данъчната система, искаме промени в здравеопазването, искаме промени в образованието, имаме конкретни идеи по тях и сме готови да говорим с всеки един, който е готов да помисли и да се ангажира с тези въпроси. Така че тук не става въпрос за коалиция. Като казвам договор за съгласие, не значи една огромна коалиция да стане в парламента. Напротив, той си има управляващи, има си опозиция. Но има няколко теми, по които има съгласие. И в този смисъл аз не виждам проблем АБВ да бъде и в опозиция. Ние ще бъдем доволни, ако по тези теми, които ние предлагаме, действително има ангажимент. Как ще се справите с срастването на политическата и икономическата власт? С прозрачност. Това обикновено става единствено, когато всичко е прозрачно в държавата. Ето, ще ви дам пример. Поредния с цялото това разклащане на корпоративна търговска банка, с активната намеса на институциите в държавата, ние бяхме първите, които настоявахме и продължаваме да настояваме за експертиза под ръководството на Европейския банков орган. Това е институцията в Европа, която се занимава методологично с банковия надзор. Нека те да кажат кой си какво свърши и какво не свърши. Тогава ще разберем какво се е случило в банката. И всички тези измислени изказвания на политици след това, които от тотална криза и Международен валутен фонд, който Бойко Борисов ни препоръча, отиват до другата крайност от бюджета да изплатят всички вложения в банката и данъкоплатците в крайна сметка да платят сметка. Точно за това ни трябва прозрачност. Трябва ни прозрачност, когато настояваме едно от исканията ние до 2020 година, абсолютно всички услуги в държавата и контакта с администрацията да е през интернет и да бъде електронно. Тук таме да направим по някоя имейлче и да кажем нова електронна услуга. Всичко до 2020 година да бъде там. Искаме, между другото, аз в Европейския парламент работих по тази директива за публичност на достъпност на публичната информация. Това значи, че всяка информация, с която разполага властта, трябва да бъде достъпна на всеки човек в интернет. Това са начините вие да дръпнете завесата и да видите кой на какви основания. Вие все пак доста време сте работили в европейските институции. Кажете, доколко е реалистично да се получи тази международна експертиза европейска за банката? В смисъл и в какъв срок е възможно да стане? Абсолютно. И какви стъпки трябва да бъдат предприети конкретно и от кого? Абсолютно възможно е. Тази експертиза можем да я потърсим. Може правителството, може Централната банка да поиска от Европейския банков орган такова съдействие. То ще бъде оказано. Няма никаква причина да ни бъде отказано. И да се направи една експертна група, с която действително да анализира стъпка по стъпка работата на институцията и да види какво не се е случило. Защото в България, според мен, има системен проблем. Той не е свързан с застрашаване на цялата банкова система, той е свързан с недобра работа на институциите, които доведоха до преувеличаването на един проблем. Не мога да коментирам състоянието на конкретната банка, но начина по който всички институции, като се почна от Централна банка, прокуратура, правителство, Комисия за финансов надзор действаха, за мен засилваше проблемите, не ги решаваше. Колко бързо може да стане? Съмнявам се, че това е случайно. Може да стане много бързо. В смисъл, веднага може да се обърнем и да поискаме така експертиза и тя да стане факт до следващия парламент. Така че ако има нужди от законодателни промени, те да бъдат предложени. Казахте, че най-вероятно не е случайно. Кой би спечелил от това? Очевидно, че спорът тръгна между двама, сблъсъка на двама така бизнесмени или един бизнесмен, един политик, господин Пеевски и господин Василев. Очевидно е обаче, че и държавните институции се намесиха в този спор, така че той далече надхвърли тези лични отношения, които имат тези два господа. Това пак ли е част от задкулисието, за което толкова много се говори? И понеже казахте за прозрачност, тази прозрачност включва ли изясняване на схемата, по която ДПС винаги е в печеливша ситуация, когато влиза в управлението, веднъж изяда главата на СДС, веднъж на тройната коалиция, сега на БСП. По някакъв начин това ще го обясните ли на хората? Да, мога да ви го обясня. ДПС работи с инструментите на властта. А инструментите на властта дават възможност за натиск и за така бокова и тоягата, и за облагодетелстване. Дали става въпрос за субсидии в някой област, дали става въпрос за административни назначения и уволнения, които са супер важни в някои региони, защото има цели региони в България, в които държавата или бюджета е единствения работодател. Просто няма частен работодател. Тогава тези, които
държат решенията, са всичко. Те са Господ за тези хора, които са там. На базата на какво една партия, която има среден резултат, така да го наречем през цялото време, на всякакви избори, държи всички и моркови, и тояги, и така нататък. И Ахмед Доган е човека, който управлява България за всички тия години. Аз съм забелязал нещо, което отличен опит, участвал съм в много избори в България, докато всички партии обещават нещо на хората, ДПС заплашва избирателите си. И казва, вие ако не гласувате за нас, ще ви изгонят от работа, ще ви сменят имената, ще ви спрат субсидиите. Така, те държат хората в чувство на зависимост от партията, която ги представлява. Затова имат този компактен резултат. По отношение на избирателите, после. Резултат. Освен това, другите партии също са до голяма степен отговорни, защото те цели региони са ги отписали и казват, това е територия на ДПС, ние тук няма какво да правим. Хората не са роботи, не са машинки в тези територии. Те силно искат да видят различни партии и различни алтернативи. А като имаш твърд електорат, който ти дава един стабилен резултат, между другото ДПС след всички избори си увеличава резултат. Просто защото доказва това, което обещава на избирателите. Аз ще имам повече власт и ще ви я дам на нея, и аз ще използвам повече власт. Те точно това правят. Това обещават, това правят и си увеличават резултата. Не е толкова сложно да го видим. Втора политическа сила ще бъдат. Ами, те на някои европейски избори, където е по-ниска активността, ДПС успява да си мобилизира много повече електората, мисля, че стигнаха до този резултат, така че ако по този начин продължава, това няма да изненада. Пак да питам, само Ахмед Доган ли управлява държавата? Не бих казал, че Ахмед Доган управлява държавата, но виждам изключително много преплетени политически и икономически интереси около ДПС. Това е проблема, не етническия проблем в ДПС, а проблема е точно участието във властта, което е свързано с огромни задкулисни зависимости и на което падна жертва, поредната жертва, това управление на БСП, което се включи в тези задкулисни зависимости. От като почнете от назначаването на правителството, през отказа да се подпише действително коалиционно споразумение, което отново да извади на лице кои са приоритетите и кой ще се прави, през така наречените експерти в правителството, нищо лично към тях, но обикновено партиите се ангажират с конкретни хора, за да се знае кой каква отговорност носи. И така нататък. В смисъл, когато приемеш правилата на другия, обикновено ти си по-слаб при тях. Кажете ни само, ако твърдите, че избирателите ДПС ги заплашва, вместо да им обещава, такъв ли беше подхода на ДПС и в това правителство? В това правителство така виждаме, че официално мандатоносител беше БСП, но съдбата на правителството, очевидно и решение на правителството, се решаваха основно от ДПС. БСП не беше първата политическа сила по отношение на взимането на решение и на задаването на политическия дневен ред. Загубена ли беше тази една година за България? Ами няма да е загубена, ако си вземем поука от нея. Ако не си вземем полка и отново повторим същите грешки, правиме безпринципни коалиции, неясни, насила поддържане на институции, насила отношение към хората, абсолютно арогантно поведение, както с решението за господин Пеевски, неговото назначаване и така нататък, то тогава тя е напълно загубена. Ако си вземем бележка и партиите решат поне известно време да не повтарят тези грешки, според мен пак ще е добре. Благодаря ви много за това, че бяхте при нас.